Чиста случайност се оказа и добавянето на карамел в новия вкус на клажвит, наречен Аура. Първоначално исках да направя есенен аромат на ябълка и формула, стимулираща имунната система с витамини А, С, Е и добавен цинк за предстоящите студени месеци. Една вечер обаче дъщеря ми Никол си сложи топинг карамел върху парченцата ябълк. И когато опитах, наистина беше нещо уникално. Веднага звъннах на технолозите и им казах, че новата Аура искам да е с вкус на карамелена ябълка, но без захар и без консерванти. Признавам си, в началото бяха в лек шок, но след десетки усилия и трудности най-накрая е факт. Именно така се роди идеята и за имунен щит, наречен Аура, който да ви обгражда след всяка глътка от новия клажвит. Ще се радвам много да го пробвате, вече е наличен в търговската мрежа, Fantastico, Billa, Kaufland, само да не е свършил, защото е жесток, особено охладен. Опитайте и ми пишете коментар какво мислите.